Терминът тъмен емпат, dark емпат, описва човек, който съчетава емпатия с тъмни личностни черти, като нарцисизъм, макиавелизъм или дори психопатия. Това са хора, които могат да разбират и усещат емоциите на другите, но използват тази способност манипулативно или за лична изгода. За разлика от класическите емпати, които се стремят да помагат и да лекуват, тъмните емпати могат да използват емоционалната си проницателност, за да контролират, манипулират или доминират в социалните си взаимоотношения. Те често са харизматични, трудни за разчитане и умеят да привличат хора към себе си, но без непременно да изпитват истинска загриженост. Интересното е, че според някои изследвания тъмните емпати са дори по-опасни от хората с класически тъмни черти, например класически нарцисисти, защото тяхната емоционална интелигентност ги прави по-добри манипулатори. Те могат да бъдат както вдъхновяващи лидери, така и разрушителни личности, в зависимост от намеренията си. Това понятие обаче е сравнително ново и не е напълно признато в академичните среди. Смята се, че то запълва пропастта между добрите емпатии и класическите тъмни личности, като показва, че способността да усещаш чуждите емоции не винаги означава, че ще ги използваш за добро.